Ако някога сте поглеждали вътре в електронно устройство или имате общи познания по електроника, вероятно сте виждали или чували за кондензатор. Кондензаторът съхранява електрическа енергия, подобно на батерия, но по много различен начин. Батерията съхранява енергията си в химическо вещество, което след това може да бъде преобразувано в електрическа енергия, за да захрани каквото пожелаете. Докато кондензаторът всъщност съхранява електрическата енергия под формата на статично електричество. Това означава, че може да се зарежда и разрежда много по-бързо от батерия, но има и някои недостатъци. Тук имам мотор и перка, прикрепени към парче дърво, за да не отлетят. Имам и батериен елемент и кондензатор. Сега мога да свържа тази батерия, за да захраня електрическия мотор. Също така, трябва да мога да използвам кондензатора, за да отдаде електрическата си енергия и да захрани мотора. О! Това е напълно разреден кондензатор. Така че от този бърз тест можете да видите, че кондензаторът има много по-ниска енергийна плътност от батерията. И тук идват суперкондензаторите. Суперкондензаторът работи по подобен начин като обикновения кондензатор, но е малко по-усъвършенстван и може да съхранява много повече енергия. Не съхранява толкова енергия, колкото батерията, но може да се зарежда и разрежда доста бързо. Какво ще кажете да свържем това към мотора? Добре, връзката е малко несигурна, като държа жиците така. Но това би трябвало да ви даде доста добра представа, че суперкондензаторите имат много по-голяма енергийна плътност от обикновените кондензатори. Всъщност, един суперкондензатор има достатъчно енергия да захрани малък самолет като този, който може да се зареди за няколко секунди. И захранва този самолет за доста дълго време. Сега, този самолет е доста готин, но все още не мисля, че използва пълния потенциал на един суперкондензатор. Така че мисля, че е време да вдигнем нивото. Или може би. Още малко. Ще използвам 6 от тези суперкондензатори, за да захраня безчетков мотор с мощност 500 вата, използвайки голям витло, за да видя колко високо мога да изстрелям електрическа ракета. Да започваме. Добре, преди да скъся жиците и да подредя всичко, искам да направя бърз тест, за да проверя първо дали всичко е свързано правилно и също така дали суперкондензаторите могат да захранят мотора. Това просто казва на регулатора на оборотите какво да прави. И трябва да мога да направя късо. Тези към батерия. Силно не препоръчам това, но все още не съм сложил конектор на това, така че ще го мушна тук. На 3, 2, 1. Може би трябва да се зарежда по-дълго. О! В момента нямам нищо свързано към батерията. Да увеличим ли гъста и да видим дали ще се завърти? Работи! Нищо не зарежда кондензаторите. Този мотор работи на 100% само от тези суперкондензатори. Това е толкова яко. Виж, батерията е напълно изключена. Тук има една много малка батерия, която захранва тестера на сервомотора, но тя не подава никаква енергия към системата. Така че ще бъде интересно и да видим, когато моторът спре, какво е най-ниското напрежение. Контролерът на скоростта тук е предназначен за минимум двуклетъчна литиево-полимерна батерия, която ще бъде около 7,4 волта. Така че ще бъде интересно да видим дали ще се изключи. Увеличи малко скоростта. И предполагам, че просто ще изчакаме суперкондензаторите да се изтощят. Двигателят очевидно няма да издържи толкова дълго, когато има перка на него, защото тогава има много по-голямо съпротивление. Ще се изтегля много повече ток.
Така че, въпреки че работи дълго време, сега не е под никакво натоварване, така че това е до някъде очаквано. Добре. Изглежда, че е изтощен. Така че суперкондензаторите очевидно са на достатъчно ниско напрежение, за да изключи контролерът на скоростта. И нека проверим напрежението. 6,4 волта. Така че да, моторът спира при 6,4 волта, което вероятно не е достатъчно мощност, за да вдигне нещо съществено, така че това не е проблем. Сега, когато знам, че захранващата система работи, ще оправя окабеляването и запояването и ще свържа всичко заедно. А след това можем да продължим с механизма за разгръщане на парашута. Добре, ето го, готовата ракета с суперкондензатор. Горе имам мотора и перката, които са тласкащият модул. Причината да е отгоре не е заради стабилността. Няма значение на кое място на ракетата се намира тласкащият модул. Ако проучите заблудата за махалото на ракетата, причината да е отгоре, а не отдолу, е, че ако перката е отдолу, ще има проблеми с разстоянието до земята. Ще трябва да изградя големи стабилизатори, които да обикалят около перката. Също така, ако трябва да добавя някаква направляваща релса по страната на ракетата, перката трябва да бъде далеч от тази направляваща система. Така че, на практика, имаме зона, в която не може да се поставя нищо, докато перката се издига от земята. Затова, като я поставя най-отгоре, се премахват всички проблеми с разстоянията. Моторът се захранва или управлява чрез този електронен контролер на скоростта. Той е 30 ампера и, момента е настроен за около 18 волта. Но мисля, че може да работи до 25 волта. И след това, разбира се, имаме цялото устройство с суперкондензаторите. Общо има 6 суперкондензатора. Причината за това е, че суперкондензаторите обикновено са с доста ниско напрежение. Тези са с номинал 3 волта всеки, така че 6 свързани последователно дават 18 волта. Тези всички очевидно са свързани към регулатора на скоростта, който е свързан директно към мотора. За стабилна ракета е добре цялата маса да е горе за стабилна ракета. А също така, като имам суперкондензаторите толкова близо до мотора, би трябвало да мога да захранвам мотора много по-ефективно, без да се налага да има дебели кабели, които да стигат до дъното. Сега, вероятно виждате това жълто нещо тук. Това всъщност е конекторът, с който зареждам ракетата. Същият е като този, който имам на много от батериите си. И сега ще ви покажа как зареждам това. Ако включа дистанционното си управление, трябва да мога да го включа. И изчакам няколко секунди и вероятно вече е заредено. И след това просто мога да контролирам газта. Това, което е готино при тези суперкондензатори, е, че мога да заредя напълно ракетата за няколко секунди. Така че можем да направим много изстрелвания само с една батерия. Сега, като продължим надолу по ракетата, стигаме до системата за разгръщане на парашута. Това е почти като обърната ракета, защото обикновено ракетите имат парашута отгоре, а тягата отдолу. Докато тук тягата е отгоре, а парашутът е отдолу. Сега съм го вградил в системата на стабилизаторите и начинът, по който се разгръща, е следният. Целият този участък с стабилизаторите е разделен на две половини и има ластик, който ги държи заедно и ги закрепя към тръбата. Така че, ако превключа този ключ, той трябва да задвижи малък сервомотор, който е вътре тук. И това трябва да разгърне парашута. Сега, някои от вас, които бяха по-внимателни докато сглобявах ракетата, може би са забелязали, че този дизайн на стабилизаторите е малко по-различен от този по време на сглобяването във видеото. И това е така, защото това всъщност е версия 2 на ракетата с кондензатор. Така че това, което ще направя, е да се върна няколко дни назад, за да ви покажа какво се случи с версия 1 на ракетата. Така, все още не съм направил истинска стартова площадка за нея, но времето е толкова хубаво в момента, че реших просто да я изпробвам набързо. Нека просто й дадем малко височина, или поне да видим дали работи и да проверим разгръщането на парашута. След 3, 2, 1. Добре, това беше интересно. Добре, тест номер 2. След 3, 2, 1.
може да имаме малък проблем. Ох! И така, след като прекарах няколко дни в преизграждане на ракетата, направих някои промени в горната част, за да я направя много по-здрава, а също така модифицирах и точката на захващане тук, където перките се захващат за корпуса. Така че се надявам да бъдат много по-твърди по време на полет и да могат да стабилизират ракетата достатъчно, за да не избухне. Също така вече не се въртят. Така че, да, какво ще кажете да го изпробваме с тестов полет, за да видим дали това нещо наистина ще лети? Да тръгваме. Добре, значи започваме. Имам малка дъска, която ще използвам като изстрелваща площадка. Имам ракетата, батерията за зареждане и дистанционното. Това, което ще направя, е да вдигна дрона във въздуха и да изстрелям тази малка ракета към небето. Вятърът е много спокоен в момента. Малко е мъгливо. И облачно. Но, това е просто. Моторът има аларма. Така че, след 10 минути, ако изгубя ракетата, тя започва да пищи. Просто трябва да подам малко газ, за да спра това. Добре, нека вдигнем дрона във въздуха. Добре, дронът е на мястото си. Това, което трябва да направя, е да заредя ракетата с помощта на батерийния пакет. Това трябва да е достатъчно заредено. Добре, ще се опитам да заснема това, докато го контролирам, защото мисля, че това е най-добрият начин да го направя. Ще увелича оборотите на мотора бавно и после ще дам пълна газ, за да видя дали това нещо ще проработи. На 3, 2, 1. Да. Точно така. А после разгръщане на парашута. Това е толкова хубаво. Мога ли да увелича? Ето така. Да, толкова съм щастлив. 3, 2, 1. Да. Точно така. А после разгръщане на парашута. Това е толкова хубаво. Мога ли да увелича? Ето така. Това всъщност работи много по-добре, отколкото очаквах. Поне от първите няколко тестови полета. Перото изглежда малко изкривено, но мога просто да го изправя или да го заменя. Надявам се, че мократа трева не е повредила нищо. Подготви се за още един тестов старт. Добре, подготвил съм го за още един тестов старт. Още не съм заредил, защото трябва да вдигна дрона във въздуха, но от този първи тестов старт очевидно всичко мина много добре. Всъщност, изключих газта по-рано, защото си помислих, че лети към онези дървета, но то кацна само на около 20 метра разстояние. Така че този път ще държа газта отворена много по-дълго. Да видим дали можем да постигнем по-голяма височина. След 3, 2, 1. Да. Фокусирай се. Изглежда доста надежно сега. Така че все още изключих газта малко по-рано по време на този полет. Много е трудно да се определи докъде стига ракетата в момента, защото се опитвам да гледам през визиора на тази камера, докато я снимам или докато я управлявам. Мислех, че ще се приближи до тези електропроводи, но все още е доста далеч от каквито и да е обекти. Поне парашутът се отваря успешно и... всичко изглежда непокътнато. След 3, 2, 1. Не, отвори се, отвори се, отвори се! Това беше толкова близо. Това беше толкова близо.
Много е лесно да избързам с опаковането на парашута, докато съм тук на терен. Но мисля, че следващия път ще бъда малко по-внимателен, защото това беше наистина на косъм. Не знам защо прави така. Може би контролерът на скоростта е поел малко вода. Изглежда, че сега работи добре. Така че ще продължа да го изстрелвам. Това е голямо забавление. На 3, 2, 1. Да, момче. На 3, 2, 1. Ох. Точно. Парашутът не се отвори този път. Мисля, че току-що казах най-очевидното нещо. Добре, хайде да видим какво се е случило с ракетата. Надявам се да не е счупена. Защото ще трябва да направя някои ремонти. Краката ми, обувките ми и чорапите ми са напълно мокри. Така че, мисля, че е време да влизам, така или иначе. Ах! Точно така, да. Изглежда, че е взривило перките. Което е досадно, защото ми свърши синята нишка. Точно така. Мисля, че все пак имахме няколко добри успешни изстрелвания с това. Така че нека да влезем и да обобщим този проект. След като събера всички части и ги сложа в чантата си. Ето го и нашето творение. Ракетата, задвижвана с суперкондензатор. Наистина съм доволен от начина, по който летя накрая. Особено след онези първи няколко тестови полети на ранните версии, които по-скоро приличаха на експлозии. Парашутът се отваряше успешно през повечето време, с изключение, разбира се, на последния път. Не съм сигурен колко високо стигна ракетата, но при един от полетите паркирах дрона на около 80 метра височина. И това беше точно под нея. Може би на около 60 метра височина. Така че мисля, че беше малко под 200 фута. Научих много за суперкондензаторите, докато работех по този проект. Знаех какво е електролитен кондензатор от ежедневните електронни компоненти, но нямах представа за възможностите на суперкондензаторите. Чувал съм за тях, но винаги съм мислил, че са нещо от бъдещето, което се свързва с бързото зареждане на електрически автомобили. Така че да мога всъщност да ги използвам в нещо такова, беше наистина страхотно. Беше много забавно да науча повече за тях. Бих искал много да ви благодаря, че гледахте. И ако ви е харесало това видео, моля, ударете един лайк. Ако сте нови в моя канал, моля, натиснете бутона за абониране по-долу и огромни благодарности на всички мои патрони за подкрепата през цялото време, докато изграждах тези проекти. Мисля, че минаха около 3 седмици от последния ми проект. Главно заради експлозиите покрай това и научаването за тези, кондензатори. Много благодаря на всички мои патрони, че направиха тези видеа възможни. И ще се видим в следващото видео. Довиждане! О, студено е!